Почнахме четвърти епизод. Играем с Brain Bull и Enchanted Bull. Стана сутрин. Човек, не сме там. Ела. Shadow, толкова си зле да започнеш клип. Здравейте! Това е четвърти епизод. Даже не каза здравейте. Това е Вещица! Да! Вещица! Идвам! О, плаче и уби. Кот! Да, бе. Котино! Аз не съм пуснал клипа. Чакайте, аз нямам мечове. И ние нямаме. Аз имам. Пусни ми Poison. И на мен. И на мен. Добре, почваме. Трябва ли? Това е сериозно. Трима човека не могат да... Yes! Аз я убих. Взех я. Аз я убих. Аз взех нещата. Какво има? И Shadow. Умирам. И аз. Отивам вкъщи. И Shadow. Ох, добре, не умрях. И аз. И Shadow. Аз съм на BG. половин сърце. Това не е абсолютно никаква нова поредица. Shadow BG. Аз нямам сърце. Трябва да ти направя каменен меч. Ами ние вече започваме. А пък и точно човек. Кой ме уби? Enchanted Bull. Няма да играш. Не знаеш, че си на толкова малко. Как му снимаме клип и ти пак искаш да снимаш? Човек, много си зле. Ма левела ми изчезна. Бях 10. Не беше. 10 бях. Няма. Защото аз пак няма да взема 10 левела. Още по-малко ще имам. Защо трябваше да ме убиваш? Ми не знаеш, че си на малко. А защо трябваше да ме удраш? Аз не те ударих нарочно. А пък то само се сърди, Shadow. Аз ли се сърда? Защо го убиваш? Винаги ти ме убиваш. Това бронята. Но какво трябва да ме убиваш? Аз къде знам, че си на малко, бе? Бе. Това на белиш ми говориш? Да. Никой не ми е забранил. Ти си в тях. Мгм. Аз ще спекая. И ти ли го взе? Да. Къде ще тази полшанка? Не знам. Хели, Какво е? дава ти сърца. Не дай да я ползваш. Да, в момента не е нужно. Кажи за още виж. Те ги пускат. Те вече си запият такива полшени, за да могат да се... Хора, имаме проблем. Има ли някъде печка докато? Аз пекох в момента айрон. Чак в ковачницата. Чакай, аз ще направя в къща. Там има и... Добре, служи на вкъща. Там има и... Ама в ковачницата е целият кол. А, ще да. го донеса. Аз ще отида там да го изпека. Трябва да ям, защото съм на минус 1. Ама аз трябва да изпека айрон. 5:30. А. Къде е кога ще? Enchantment Bull почти има Там е легло. айрон. Горе има ли кол? Не. Ей тук. Така пиле. Аз в момента ще донеса още пили. Чакай я. Само да кажа за Enchanted Bull, всичко, каквото намерим е за всички. Окей. Стига бе, не мога да намеря смотана овца. Трябва ми кон. Отгоре пека пържоли. Аз пека пиле да се наям, защото съм на... Не знам с колко минути. Аз... Казвам, че вече направиха пилето, като го ако го ядеш сурово да ти пуска такова хъмно. Преди не. Абе, има ли някакво дърво в къщата да си направи един меч? Никакъв. Не има. А, 23. Някой уби кон. Ще го сложа в печката. колко чакай. пържоли пече? Крипър и броня! Ето слагам в печката. Зомби и крипър с броня! Ето го в печката. Хора, елате! Спешно! Той сгоря. А, не ти го взе. Хора, елате, спешно! Зомби и крипър! Къде? В къщата? Не! А къде? А, видяхте! Елате! Ама аз нямам нищо, не ще ме убие. Къде са? Във водата. О, Бронята е за... Чакай, крипъра! по-добре да гръмна, за да... Зомбито ще убие. Да. Уху! Ще си я поделите с Brain Bull.
Аз нямам, аз имам само една голяма. Ако ти върши работа ледър каска. Аз взех енчантнати ледър панталони, ледър каска. Аз взех. И аз имам. Аз имам. Аз имам Ти айрон имаш на равен. Да. Аз отивам си направя един меч, защото не става. Аз трепая животни. Трябва ни само една вълна. О, yes. Намерих вълната. Има някой Колко може да го време за второ дърво? Може ли малко да го Да, бе. Ето тук има мечови, кирка. Да, то мама. Значи това ще го оставиш. Абе, как остава няма? Правя две... Аз имам. Правя две ерентирки. Окей. Да можем да намерим данни. След малко клипа трябва да свършва. Защо? Защото аз съм само на 15 минути. Трябва ми го направиш. Какво ще го направя? Добре, имам много добра новина. Имаме каменна кирка. Почти имаме даже за още 2 легла. Какво да правим сега? Да събера фермите тук за храна. Аре да ходим да търсим руди. Не, чакай малко. Аз нямам нито Хора, имам лоша новина. Направи си. Не, бе, не. Добре, искате ли отидем наистина за руди? Окей. Чакай, трябва ми бързо храна. Аз нямам. Аз имам супер много храна. Аз събирам пшеница за хляб. Окей. Аз в момента ще печа храната, като умирам. Яш. Брейн ще си изключиш и моята звука ще се чува. Колко бърто не се чу. Мата снимам. Да, но О, тук и картофите са това. Сега ще ги опека. Чакай, аз печа. Чакай да засънчи семената да пора. Аз ще направя още малко. 3 печки още. Няма смисъл. 2. Айде, 2. Аз тая чупих от това. Чакай. Ето, за теб са. За теб има кол. Само толкова кол ли имаме? Да. Само толкова намерихме с теб. Аз я не търся кол. Тук доста не сте обирали ферма. Ама засаждай, нали? Да, бе, засаждам. Аз отивам... Ма тук никой не е засадил. Къде? Е, тука. Да, трябваше да седи картофи и пшеница. Няма. Върху ще ги отбавя. Тук върши работи, тя ще ги засади. Аз пък. Кой иска да дойде с мен за руди? Аз ей сега Аз ще иду. дойда. Черновца. Ма нямам добри кирки. Аз имам да убия черновца. Имам една такова. Имам каменна само. Аз съм... Ти имаш ли айрон кирка? Кое? Да, аз имам. Айран имаш. Да. Човек, ти си Аз казах, че аз ти казах правя две айронкирки. Едната е, другата е в чест. Не е в честа. Честа е. Защо си взел айрана? Аз го пекох. Защо го пече и си направил кирка? Първо аз го Тази намерих. всички. Ма ти си я взел, нали? Нали, ей. Нали, аз имам още една. Shadow Cobblestone имаш ли? Ами да. Колко имаш? 14. Ще ми ги дадеш. Остави ги в Къде чест. изчезна другата айронкирка, някой я е взел. Не спам. Не с мен. Каменна съм. Аз имам... Аз нямам и кирка. Къде е Cobblestone? Не си. Някой има ли дърва? Тук има. Така. Кой взе другата айронкирка? Не съм аз. Аз имам само една. Виж ми инвентарито. Слави ми. Инвентарът ти е това тук, където ти е всичко. Да, я виж тука. Да, ето. Кой е? Не съм аз. Някой виж. Ето. Не е в мен, ето. Така. Айде, ходим да копаме. Човек, аз нямам каблстоун. Някой да ми даде. Аз имам. Дай ми. Оставих го в честа. Аз го оставих в честа. Аз нямам достатъчно. Ето. Стаки. Ето тук оставям. Аз ще го взема всички, ако ни трябва. Аз направих малко хляб, ако трябва да ядеме. Окей, той и аз имам. Да мисля да си направи един каблстоун. Чакай, Брейнбул, нали отдева беше намерил една пещера? Къде оставихте каблстоуна? Къде? Не си спомням. Той е в честа. Не, аз го взех. Дай го да си направя един меч, че няма. Меч сега не ни трябва. Ако там има мобове. Няма мобове, ние ходим. Чакай да отидем до пещерата, там където ти убиваше животни. Айде да ходим. Аз Вие къде беше къде това, бе? отидохте, бе? Аз не си помням къде беше. Да се пробваме да го намерим. Не на тука бе някъде. Вие къде сте?
Аз там О, тук убивах. има овца. Не я убивай, не имаш Аз там достатъчно. убивах овце си. Аз в мен имам 5. Добре, значи можем да направиш какво? Да, Това е четвърти епизод, нали? да. За мен е първи, за вас четвърти. Нищо. Малко. Ще направим още. Да. Къде Да бе? кажем четвърти епизод. Не с знам закъс- тук на къде беше. Този епизод ще се казва епизод 4 с закъснение. Ние нито един не сме казали как ще се казва. Да. Добре, казвам. После трябва да ги пуснем. След този клип трябва да го пуснем всичко. Да. Ние един беше на тук. Не, всъщност, това е третия клип. Единия не се не мога да сложим, защото е над 15 минути. Абе, Enchanted Bull, ще го направиш ли след този клип? Да можем повече... Ама ми трябва лаптоп Що? или компютър. Защото през телефон или таблет не може. Като дойде майка ми. Събирайте Sugarcane. Що? За листове, за шугър, може да си правим торти с него. И да ядем. Добре. И да я чакаме книги. Те ще го събират. Целият и семената дълги са. Този клип след малко трябва да спираме. Аз предлагам да стигнем до мина, Я това до предлагам. пещера и там да го спрем и да почнем след това много. Ето пещера. Къде? Ето. Стоп, сега там спираме. Елате тук Беше точно при пещерата. Къде е Брейн? Ето ме. О, много е малко. Не е малко. Чакай, спри, ще спрем клипа, защото нямаме време. О, има още Sugarcane. Елате тук. Да, видях те. Добре, айде тук спираме клипа вече. Айрон. Да го изкопаем първо, да? Да. Гъба. О, мага, не съм виждал гъба във водата. Умирам! Изкопаха. И ние нямаме... не съм. Ние сме много тъпи, нямаме факли. А, Добре. Това е... Ето остана. Това е за елате третия... до пещерата. Брейн. Чакай, дай... Виж ме. О, още. Вземете го. Виж ме. Какво? Върни се. Защо? Виж ме. Чакай малко, я изчакай малко. Имам подарък за Брейн, за Enchanted. Ето. Ми ти си имаш. Нагръбник с протекшън едно. Аз качам от радост. Добре, това беше за днес. Клипа стана... Да. Не, За тази минута. Да. За този клип. Добре, благодаря, абонирайте се. Чао!